Здравейте, YouTube, аз съм Йото БГ. Тук с мен е Джордано и Кикиор БГ. Вие двамата ги знаете, че единия си измислил името от Слави Трифонов, другия си измислил името от Дея знам откъде. Нали? Да. Как от 10 000 станахме 4227? Мани си коня. Коня си махай, коня. Това Сега колко си вече? е по-малко, бе. Да, бе. Да. Лаптопът ми как е заиграл и сега сложих. Горска жена 50 левел. Да, ба. What the fuck? Вие къде отидахте? Го ванката там до тебе. Ма, прие спална. Къв спално е. Ванка, ти си минай твоите мисии, Ванка идва с мен да си минам моите. Айде да. Ванка е тука, натисни го е това тука, виждаш ли го? Да. Натисни Slim4. Да, не стана. Имаш ли то левел? Не, трябва ми 20 минути. Той Веселин влиза, 19. Добре, аре, аз идвам при вас. Защото съм добро момче. Много добра, дет ми краде левела. Не ти го крада, бе, просто ти го махам и не ти го давам на тебе. Ми на кой го дава? На земята! Ми добре, за какво изобщо го иде да ни взимам левел? Те дразна. А за какво трябваше, ама дразниш? Да. Ти наобратно влезне. Не, да не съм с бавен много. Ще го повършам от тебе. Майка ми става да тия ма цепат. Цепите него. Браво. Гъдняре. Оле. Ще видим. Цепат мене, не. Кой цепа това? Като гледам никой не цепат. Ще ти го унищожи. Не, аз да не съм зле. Къде бе? Апни го. Ти? Ти е умно. Прави каменната смачма. Смъчма? До времете. Съчма. Съчма. Откъде я знам, бе? Каменна съчма. Ако знаеш какво означава съчма, ако знаеш какво означава каменна, значи... Най-си биси. Оле! Как лагвачек не мога да се мръдна? Да, хора, той е 18-то ниво, аз съм 26-то. Той има кон... Не, той получи втория кон на 17-то ниво. Или на 16-то. Но кой го получи? Джордано. На 17. Аз го получих на 26-то. Аз ще го получа на 13-то, ако бяха ми казали. What the... Руската на линия, сега ако ми звънни... Кон да имаш и на първи левел. Кой е? Кон. Да. Майка ви стара! Не! Аре! Не! На. Айде, почнахме да гонят! Има направо съм се отпочиваш. Бягай! Ванка, помогни ми! Да, помогни ми ти. Не, бе! Ха-ха, върза се! Ятретечките... Много умник. Как ще може да не ти тъй, бе? Оправяй се. Не. Четворка. Ванка, къде бягаш назад, бе? Ще му убиете. Животно. Ванка. Къде ти съм да? Не. Браво, Бехтар.
Не дай. Викам се, бе. Хора, Давай. ко ще бягам, бе? Тихо да. Тихо да. Не дай. Ванка, знаеш къде ти може да дойдеш при мен? Абе. Да ще видиш. Не. Ей, Само да не се. Йото, Не, чакай. Чакай, къде тръгна? Скеле. Да. Такова имаме една жълтура. Това жълтура е. Деня жълтици. Това е жълтура. Това е жълта монетка, моето момче. А другото ми момче, дето обикаля половин час. Оле! Яла да ме фаниш. Ей, табачата. Кой бе? Яла. Шата разцепа и дет ми ги гастите. Къде си? Шата разцепа дет ми ги гастите. Проснах ти. Само ти ги проснах. Оле, фък, и мен ще ме свалят. И мен ме свалиха. Аре, как лаги. Йо, Да, йо. Кажи йо. такова, ти знаеш, че има такива съндъци, къде дават монети. Знам, бе. Как ще няма да знам, бе. 17 монети. Браво, бе. Браво на момчето, да. Къде си? Аз ли, бе? Пати гиганти. Не знам, човек. Аз съм тук до някаква пещера. Вака, Джордано, почвай да пиеш. Почвай да пиеш, викам. Няма. Почвай. Те много хубаво пее това момче. Много. Да. Направо ще цепи всичко. Джордано. Не си цепа. На кой цепиш? Не, на кухо цепиш, на кухо. Костае. Бе ти. Йо. Йо, ти сега как ще го фаниш, а? Те те гонят, бе. Кой му гони, Ти бе? някакъв помощник, бе. Що е? Тебе те гонят. Сега ще видим кой ще му гони. Те те гонят. Къде ма забута, бе? Ай, влези тук, бе. Как влезна, бе? Значи, мой да минаваш моите мисии, бе. Какво ме лъжиш? То там не ми дава да влезна. Ти дава на тебе, главата ми ти дава. Не ми дава. Там хиеби самият мамур. И да, хора, този клип е много тъп. Той. Но не знам какво да кажем. Ми кажи нещо забавно, бе. Една, две, три, смя. Ей, крадеш ми думите от сната, бе. От тъсните ми ги крадеш. Ай, тук си минава мисиите, бе. Тук нямаш ли мисии? О, ес. Аз ли? Да. Йо, Не, Митко. 41 000 XP. Къде? Не! Къде се? Fuck you. Къде се? Не знам. Сега ще отида на едно място, дето никой не може да отидеш. Хиеби сами. Кой, аз ли? Да, е. Да. Да. Пак кажа, шуктюр. Ай, секче. Ай, влези тук, бе. Ай, влези. Ай, влезе. Влезе ли? Насра. Влезе. Насра. Ай, влезе тук, бе. Къде? Ай, влезе тук, бе. Ако възстанеш, къде съм, ще влезеш. Аз отде да знам къде са. Добре, къде съм? Не знам къде съм, ама... Ти ма трипе, бе. Ето, Ванка, виж аз къде съм. Гледаш ли? Гледаш ли? Виж ма синята точка. И къде да тъпа синя точица? Окей, хора, затварям и... Чао.